Така че когато имам предвид определителен член в словенски език, всъщност имам предвид употребата на определителен член в разговорния словенски език, но няма сега да го уточнявам. И предварително трябва да кажа, че използвам термина определителен член в частта, в която разглеждам възникването в историческата, за форми, които все още пазят до известна степен някаква деиктична функция имат, но тя е в голяма степен загубена за сметка на детерминативната. Така че въпреки, че още не е завършил процеса на преход от показателно местоимение към определителен член, ги наричам за удобство определителен член, тъй като те със сигурност имат функция да определят каквато е определителен член. Малко разглеждане проблема в словенски език, все пак има публикации, на които съм се оправил, аз също съм направил някои изследвания. И статията ми е разделена на две части по-големи. Исторически преглед, възникването в български и словенски език и след това съвременното състояние на двата езика, като така най-общо сравнение съм направил. Ще започна с словенски.